Здравейте! Тук ще припомня някои от основните аспекти на това, защо е нужно да бъдем в хармония, вътрешна и външна, като прояви в различни области от нашия живот. Когато сме в равновесие, това веднага се проявява в нашето физическо и телесно здраве. Имаме нормална циркулация на енергията, на кръвта, на лимфата, на нервната система. С други думи, ние сме здрави и балансирани. В противен случай се получават болки или някакъв вид блокажи или дисбаланс в органите ни. Нашата собствена хармония веднага ни говори за това, че се чувстваме на правилното място в правилното време. Живота ни протича лесно и ние сме доволни, удовлетворени от себе си, от самия ни живот. По отношение на взаимоотношенията, нямаме дисбаланс в връзките и в отношенията ни. Напротив, когато сме в хармония, имаме разбирателство с хората, които са в нашия живот. Не задържаме стари мисли, травми и емоции. Ако продължаваме да ги задържаме, ние задържаме всъщност и естественото протичане на живота ни. Това е задължително да бъдем балансирани при отношение на даването и на получаването, както в взаимоотношенията, така и в материално отношение. Когато сме в хармония, има равновесие на даване и на получаване, имаме и добро материално благоденствие и благосъстояние. Няма затруднения в финансовия ни поток или пък не запълваме постоянно някакви дупки. Мисля, че основните аспекти на това, защо е необходимо да бъдем в хармония, ги казах, но как да бъдем всъщност в вътрешна хармония и равновесие. На първо място трябва да сме максимално честни със себе си, дали се усещаме добре сега в този дом, в този живот, в тази месторабота, в това състояние, в което не сме. Ако не сме, тогава вече можем да видим какво точно ни пречи. А ако все още се затруднявате да разберете къде какво не е наред във вас, може да поискате енергиен преглед, чрез който ще ви направя пълна картина къде какво не е наред във вас, в физическото ви тяло или някъде в окръжението ви, което вмешателства на естествения поток на жизнената ви енергия, на естественото ви благосъстояние и благоденствие. Един лесен начин за хармонизиране на вас самите вътре в себе си, това е дишането. Едно хармонизиращо дишане, което практически във всички семинари, практики показвам, това е балансиращото дишане с помощта на вашите ръце. Когато сложите ръцете в спокойно отпуснато положение покрай вас и чрез дишането си започнете да повдигате ръцете нагоре, докато достигнат до тавана и ги смъквате, докато отново се съберат пред вас. Вие вдишвате през носа, издишате през устата, по този начин затваряте потока на вашата енергийна система и подобрявате циркулацията си, както на белите дробове, така и на голяма част от органите ви, най-вече и на душевно-емоционалното ви състояние, защото едновременно изчиствате и затваряте аурата си. Много методи има през месец юни 2025 година за постигане на хармония. Два от методите, от начините за това са чрез енергийното лечение, конкретно чрез програмите Хармония, за които ще разкажа в другото видео. Има също и цикъл медитации, които съм подготвила и ще провеждам всяка седмица с различни подточки в различни области, за да постигнете хармония в отношенията, взаимоотношенията си, хармония в парите, хармония в здравословното си състояние и основата, върху която да стъпите, за да продължавате да се развивате напред. Затова е необходимо да имате вашата собствена хармония, равновесие вътре в вас. За повече информация ще видите такава от сайта ми, който е silviasabeva.com. Вижте също следващото видео за програмите Хармония с повече въпроси или преглед,
консултации, сесии също имаме много. И се обадете по телефон, който е 038 99 68 89.